прочетем приказката «Тези нещастни призраци» на Джани Ротари. На планетата Борт живеели много призраци. Казваме живеели, но те по-скоро едва преживявали. Смъка свързвали два до края. Криели се, както всички други призраци, в пещери, в порутени замъци, в някоя изоставена кула, в някой таван. Точно в полунощ излизали от убежищата си и тръгвали по планетата Борт, за да плашат бортиянците. Но те не се плашили. Те били образовани хора и не вярвали в призраци. Ако се случило да ги видят, започвали да им се подиграват и накрая ги принуждавали да побягнат посрамени. Ако някой призрак, например, дрънчал с вериги, като се стремял да издава ужасно злокобни звуци, веднага се намирал някой бортиянец да му извика: «Ей, призрако, време е да си смажеш веригите!» Или ако друг призрак, да речем, страхотно разперил своя бял чаршав, бортиянецът, дори да бил малък, му се изсмивал: «Хей, призрако, бутни го в пералнята този чаршав, виж го само на какво е заприличал!» На зазоряване призраците се връщали в скривалищата си изморени, измъчени, целият свят им се виждал черен. Викали, стенели, оплаквали се. «Просто да не повярваш», възмутил се един. «Знаете ли какво?» каза една жена днес. «Още като ме видя на балкона си, извика: „Пак закъсняваш. Часовникът ти нещо изостава. Вие, призраците, нямате ли си часовникари?» «А на мене какво ми се случи?» обадил се друг. «Оставили ми бележка, забодена с кавърче на вратата. Уважаеми господин призрако, като завършите разходката си, моля, затворете вратата. Миналата нощ я бяхте оставили отворена и уличните котки изпиха млякото на нашето коте.» Вече никой не уважава призраците. Никой не вярва в нищо. «Трябва нещо да се направи», казал друг. «Но какво?» Един призрак предложил да организират протестна манифестация. Друг казал да ударят едновременно камбаните на цялата планета, да така, ако не постигнат друго, поне да попречат на бортианците да спят спокойно. Накрая думата взел най-старият и най-мъдрият призрак. «Госпожи и господа, скъпи приятели», заговорил той. «Няма изход. Бортианците никога вече няма да се плашат от нас. Те свикнаха с нашите шумове и крясъци, знаят всички дени номера. Шествията не им правят никакво впечатление. Не, вече няма място за нас на тази планета.» «Какво значи това?» «Значи, че на тази планета няма място за нас. Трябва да я напуснем, да си отидем от тук.» «Да, за да попаднем на някоя друга, където живеят само мухи и комари.» «Не, не, господа, аз знае една напълно подходяща планета.» «Коя е тя? Как се казва?» «Планетата се нарича Земя. Виждате ли там горе, онази синята точица? Това е тя. Зная от сигурен източник, че на тази планета живеят милиони дечица, които само да чуят думата призрак, веднага крият главите си под завивките.» «Чудесно! Ама дали е истина?» «Чух го», казал старият призрак, «от един човек, който никога не лъже.» «Да се гласува», чули се викове от всички страни. «Че какво ще гласуваме?» «Който е съгласен да се пресели на планетата Земя, да размаха своя чаршав. Стойте така да ви преброя. 40, 40 хиляди, 40 милиона. Има ли против? 1, 2. Приема се с огромно мнозинство. Заминаваме.» «А които са против, и те ли?» «Разбира се, мълцинството се подчинява на мнозинството.» «Кога заминаваме?» обадили се призраците. «Утре, веднага щом се стъмни», казал старейшината. На другата вечер, още преди да изгрее първата луна, а около планетата Борт обикалят 40 луни, просто да се чудиш как да се завъртят без да се сблъскат. Бортианските призраци се подредили в колона, развяли чаршавите си като безшумни криле и полетели в пространството като рояк бели ракети. «Ей, да не сгрешим пътя!» «Не се бойте, старецът познава небесните пътища като дупките на чаршава си.